Днес задачата му е да помогне на един интересен дизайнер. Добър ден! Заповядайте, седнете. Мерси. Какво ви води насам? Ами искам да ви кажа, че аз съм много разочарован и се чувствам зле, защото съм дискриминиран и не мога да си намеря работа, защото съм гей. Какво мога да направя аз? Ами какво? Не знам, как да ви кажа. Вижте, тези в модата вече са се насъбрали всички хомосексуалисти и си достатъчни и мен не ме пускат, не ме искат. И аз какво? Вие можете, например, да ми препоръчате някъде къде да отида, можете да ме уредите, да отида някъде в някоя чуждестранна фирма, някоя немска, например, като Вундашланг. Да. Мисля, че въобще не ги разбирате тези неща. Що? Но с удоволствие ще ви уредя виза за Израел. Там е точно като за вас. Моля! Talk to the hand. Какъв Израел? В Израел всички са си спрели развитието още преди 100 години. Модата им е една и съща, една и съща. Аз не мога да се развивам там. Слушай, Да. защо не опиташ да се преквалифицираш? Набират работници в урановите мини. Имам страхотни връзки. Веднага ще те уредя там. Освен това, там ще се обогатиш. Духовно. Уран. Глупости, не искам. Аз искам да си работя по специалността. Моден дизайнер. Ало? Сетих се, мой човек. Българското скинхед движение има нужда от освежаване. Да. Не мислиш ли? Да. Какво ще кажеш за едни прилепнали розови тениски? Чорапи на цветя? Кубинки? Да, говори. Даже вие самият може да бъдете техен пример. Да. Ето какво ви хрумва. Дори може да си направите... в сектор Б да си направите модно дефиле. Да. Супер. Не знам какво щях да правя без вас. Вие сте страхотен. Чао. Много добре. Чао! Чао. Долф. Чао. Чудесна работа му намерих на тоя. В сектор Б при скинарите.